Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм HypeCrice и днес ще... играем Clash of Clans и ще покажа Лара. Сегашния 20 vs 20. Нека да покажем на ТХ-10 атака. Предполагам, че то се служи бидърхато отстрани и не му стигнало времето. Може така да не ги е видял. Така, изкарал Клан Касъл, Дракон и 5 арчера. Така. Poison спел. Арчерите умират. Дракона се топи, но все пак няма как един дракон да умре от една Poison спел. И затова той е приготвил 2 Poison спел на по втори левел. Имате здрасти от Косио. От Косио 3-3. Пускай втората Poison спелка и вече е готов да прави атаката. Пуска един голем, лоубрейкъри. След това пуска и другите два голема. Пуска кинга и кралицата да убият Арчер Куина. И два уиза. Армията влиза навътре. Уизовете като цяло повечето неща. И тук двата уиза умряха тази ужасна гигантска бомба. Така, повечето неща. Джанго. Брутално. Все пак виждаме големите, трите голема и 2 ПК-та са вътре. Имате и задъра от Вики, имате здрасти от Вики, така. Рейджва, забравям да говоря, рейджва, това хилва големите и кинга. Това е добре, че успява да ги хилне и двете. Виждате доста добра атака на Петър, след като успя да вземе почти 3 звезди. Все пак така умира. Тази гигантска бомба взема доста демидж на кинга. Опа. Към кинга и ПК-то чупат стеничката, за да влезат навътре, но се отказват. Въпреки че стеничката беше на много малко. Кинга чупи стеничката и ПК-то също тръгва навътре, който е доста странно, че тръгна тук, но все пак е добре, че тръгна. Голема поема демиджа. Разгробява се на 2. Уиза унищожават Теслата. Те все пак успяват да щупат стеничката и кинга и голема влизат навътре. Чупят ексбола и се насочват. Остава 2 арчер тауъра и 1 барака. И този арчер, къде според не го видях снова. Големите разрушават. И остават арчер тауъра и бараката. Така, да видим на Зерафинчо, който е ТХ-9, мисля. ТХ-9 беше, да. Таква ТХ-9, все пак. Ето може и... Да, ТХ-9. Изкарва Клан Касъл. Нека да забързаме. Виждаме тук пуска лоубрейкъри за да щупат снечките. И двете ПК-та тръгнаха настрани. Едната се прибра навътре, но не успя. Тук хилва. Пуска лоубрейкъри и ги хилва заедно с големите. Арчер Куина и уизвате избягват. Хилспелката, но все пак. ПК-та са все още настрани, но Реджо Барберан Кинга. Той чупи стеничката и точно така попадна на
на по... на стеничката, къде за по-висок левел. Рейджва големите и уизовете и пека. Големи уизовете и пекатата. Навлизат навътре. Ние голема на малко. Един удар и се раздробява. Но никой не се сеща да го бие. Това е доста добре. Това трик е на 2 Тесли. Като дефенс. И кенионите ще си заминат. Така, почват да се чупат стеничките, за да унищожават дефенсовете, които са отвън, чупат стеничката. И остава един арми кемп, който и той се чупи. И 3 звезди от Зерафинчо. Нека да покажем една атака на Тъхъсмица. Ако по-силно, например, на Виктория атаката. Тези като цяло бяха слаби, в смисъл... Като цяло този затъх се горе-долу. Някакво по-силно дефенсово, но... Go hole атака. Виждаме, напуска повече неща, в танка има аптека. Напуска уизовете, хоговете още не ги е пуснал и сега, ето, виждаме, че ги пуска и ги разпръсва горе-долу. Уоу, тези giant бомби. Добре, че ги активираха по-малкото хогове, не тези, които са повечето, защото щяха да умрат и атаката ще да се провали. И остава довършване на базата и 3 звезди от Виктори. И нека да покажем една атака на Тъхъседмица. Някои от тези по-надолу, например от тази на Титан. Въпреки, че той е Тъхъсмица. Нека да покажем Тъхъседмица. Значи той тук, гадното е, че се паднаха Тъхъседмици се паднаха срещу Тъхъосмици. Но виждате какви Тъхъосмици. Все пак ардефенсове на втори левел, как няма да се вземе на 3 звезди. Тук изкарва клан касъла с дракон. И напусква драконите. Атакува с 2 lightning спел, 2 рейдж спела и 1 хил спел. Извинете, 1 рейдж и 2 хил спела. Между другото ще почна да строя бази за Тъха. Почна от Тъха 2, Тъха 2, Тъха 3 бази, Тъха 4 и е така. Няма да мога да ви покажа, нали, атаки на тях, защото нямам акаунт. На Тъха 5 и 7 мога да ви покажа. И Тъх 6 евентуално. Ако стана, защото по-малкият ми акаунт, ако стане Тъх 6 бързо, да ви покажа една Тъх 6 база с реплей. Виждаме тук драконите. Но повечето дефенси са долу. И вече всичките дефенси са долу, които могат да пречнат драконите. И това е довършване на базата. Мисля, че ще има време за още една атака, коя да е, например, тази. Ето тази. Моята атака. Тъх 7 срещу 8. Виждате какви слаби арт дефенсове. Има хогове в клан касъл, само да кажа. Пускам 3 lightning спел на един арт дефенс. И тук пуснах хоговете с надежда да щупат арт дефенс, но бяха на нисък левел. Аз видях, че хогове, но не видях на кое ниво са. Пуснах тук един дракон, за да щупи само арт дефенса.
Така, и от тук пуснах останалите дракони, ето сега, които щупиха другия Art Defense и вече няма какво да ги спре да се направят 3 звезди на тази база. Нека да забързаме. Виждаме повечето дефенси са долу и ето ги всичките дефенси. И това ще е за крат на клипа. Ще гледам да стават около 10 минутки, защото нямам място на телефона повече. Нямам повече място на телефона за записване на клиповете. И трябва да сложа карта с плана да мога да ги записвам да стават по-големи. Но както и да е. Това ще е за крат на клипа. Благодаря за гледането. Абонирайте се, ако ви харесва това, което аз правя. Ако ви е харесал клипа, можете да го харесате. И не забравяйте, може да влезете в Proactive клана, който вече е 8 ниво, виждате. Честито на клана. Аз не съм видял кога е на 8 ниво, защото в момента няма много време да играя, но все пак. И така, благодаря за гледането и чао!